всички. Благодаря, че останахте с тази последна презентация. Здравейте отново, благодаря, че останахте всички за тази последна презентация. Както казах, аз съм Влад Атанасов от Microsoft. Аз занимавам с OEM дивизията, която напоследък се променя с CCG дивизия, но това ще бъде официално обявено малко късно тази година. С много от вас мисля, че не се познаваме. С някои да, с някои не. Аз съм отскоро служа с Microsoft, така че ми се иска тази презентация да направим малко по-повече под формата на дискусия, отколкото на чиста презентация. Мисля, че през последните два дни имахте възможност да видите много интересни продукти, roadmaps и новости от хардуерните вендори. Така че на мен ще ми е по-интересно по-скоро да чуя вашите въпроси, вашите проблеми, ако има такива, нещата, които очаквате от Microsoft 2012 година, което ще ни помогне на мен, всъщност, честно казано, да се запозная с профил на нещата, които имаме от. Тази година, както предполагам, че всички сте чули, излезе бета версията на Windows 8. Имахте ли възможност да я погледнете? Има ли някой, който не е изобщо чул за това или не е видял? Съмнявам се. Хареса ли? Не. Чудесно, защо не хареса? Къде се винаги е така? Аз си много променен дизайна, който специално за Desktop Systems ще се почувствам трудно да се обучи по дали деца на много да работи с тази стената. Тя е направена да е съвсем по-интуитивно, но всъщност не е чак толкова интуитивна за хора, които са работили дълго време на Windows платформа. Тя е по-скоро интуитивна за хора, които са свикнали да работят на таблети. Супер готин въпрос с това, между другото. Това е една от фичърс, така се каже на английски, на усмиците, която ще ви покажа малко по-късно. Напротив, това абсолютно не е така. Операционна система в този случай включва и две... Мисля, включва две нива на работа. Едното е наистина таблетното ниво на работа, което е cross device, т.е. също, което виждате на телефоните. А другата е просто нормалната работа, която е подходяща за десктоп компютър и тя не се различава от Windows 7. Но да се върнем към презентацията. Приоритетите на Microsoft за 2012 година са две. Едната, разбира се, са новите продукти, включвайки Windows 8 и Office 365, които излизат. Другото, което е основен проблем, основен приоритет е партньорската екосистема, която сте вие. България е една от държавите, които може би потенциала на партньорската екосистема е най-малко развит в, да кажем, региона Централна Източна Европа. Аз говоря малко глобално, защото аз имам позиция, която така, ми даде възможност да работя с всички държави тук в региона. И основното ми така, послание към вас е, че има огромно място за развитие на вашия бизнес с бизнеса на Microsoft за България. Това е един разрез на пазара, за който говорим. Значи ще ви дам няколко факта. Не знам, вчера, за съжаление, пропуснах презентацията на Людмила по отношение на пазара на България, но един така, наша прогноза е, че тази година, 2012 година, ще бъдат внесени около 320 000 PC-та в България. Това не знам доколко ви струва реално, малко, много, някакви коментари. Защото знам, че всеки следи IDC, следите GFK, следи си новини, прогнози. Да кажем, че това е близко до истина. От тази бройка компютри, която ще бъде внесена в България, 98,4% ще завършат, т.е. ще застанат на бюрата и масите на хората с Windows 7. Или с Windows, може да е XP, но с Windows. Това е официална статистика. 98,4%. Тук говорим за
разделение между consumer и бизнес на 46-54%, грубо казано от тези 320 000 висита, като 65% е нивото на пиратство в България в момента. Тоест, 65% от тази сума висита не се, тоест, лицензите не се купуват от вас. Свалят се от замудата, грубо казано. Това като пазар е вашия потенциал. Тоест, това са клиенти, които в момента вие не им продавате PC-та с Windows или не им продавате лицензията за нещо. Сега, представете си, че върху това нещо, нека да вземем бизнес сегмента. 54% от тези PC-та ще завършат живота си с Office отгоре. Това малко беше завършат живота си, но ще работят с Office отгоре. Тоест, този процент, всеки от вас може да го сметне, е потенциалният пазар на офис лицензи за България. Това са ни трендове, които виждаме в момента в продажбите на тези три продукта, т.е. на Windows Office и на сервер за България. Това е за H1, т.е. за всъщност за календарна година, първо три месеца, не така да наречем. Т.е. до март. Аз чувах от много места, че по принцип софтуерния пазар в България е доста зле. Имаме официални данни, че хардуерния PC шипментите за България са намалели доста сериозно първото три месечие. Предполагам, че и ви имате такива индикации. Но това са цифри, които са на фона на свиващия се компютърен пазар. Тоест има търсене, има големи продажби на тези продукти. Това, което в интересни смята и пиратство намалява доста, може би не така толкова бързо, колкото ни се иска, но намалява с сериозни проценти всяка година. Тук малко само трябва да го вкараме в екрана. Но, има една нова инициатива на Microsoft, която ще започне тази година. И тя е инвестиции в вашия бизнес, които са на принципа специфично към вашия бизнес. Тоест, ако вие се занимавате с онлайн търговия, ако се занимавате с физически магазини, така да се продължа, ако се занимавате с системно интегриране, ние искаме да инвестираме в този бизнес. Тоест, моят съвет е, след като приключи този ивент, говорете с Asbis, говорете с вашия дистрибутор за тези възможности. За нас е много трудно да стигнем до всеки един от вас и да направим отделен план за развитие, за подпомагане на вашия бизнес. Това, което може да направим, е да върнем обратна връзка, когато ви имате такова запитване. Ние в момента това се прави с целият ритейл в България, всичките вериги, повечето онлайн магазини, но на мен ми се иска вие да поемете инициативата и да попитате се от си какви са възможностите, защото възможностите са много. Говорим за възможности, които са за развитие на това, което всъщност вие знаете да правите. Не говорим за промоция от типа на 10% намаление на цената, плюс не знам си какво си. Говорим за наистина дълготрайна инвестиция, която може да развие вашата онлайн търговия, да обучи екип във вашата фирма. Това са неща, които ние ги правим постоянно, но вие трябва да попитате наистина, това е моят съвет. Вашия дистрибутор, ако искате и директно нас, няма никакъв проблем. Част от нещата, които се правят като активности за вас, опитваме се да увеличим нивото на Point of Sales материали. Това са буквално материали, за които може да ползвате към крайни клиенти. Честно казано, в момента ние нямаме така, не сме достатъчно силни в тази част, т.е. не ви доставяме достатъчно такива материали. Доста други, особено хардуерните вендори, са доста по-активни в това нещо. Но това е едно от нещата, които ще се подобри, мога да ви обещая. Искам да обърна едно специално внимание на Office, защото това за 2012 година ще бъде най-растящия продукт на Microsoft и най-добре продавания продукт на Microsoft. Office 2010. Принципно, тук се говори за huge momentum, който предполагам, че много от вас не виждате за продажбите на Windows 7, но имайте предвид, че ние виждаме една тенденция на увеличаване на търсене по всички канали. Бизнес,
consumer, малки фирми, големи фирми, като част от нашата, от моите дивизия, в смисъл от OEM-а, ние предимно се се фокусираме върху по-малките фирми, да кажем до 10 компютъра, които са съвсем, мисъл, на тях се продава по-лесно, това не са, не са, да кажем, решения, са по-скоро продукти им се продава. Втора точка, особено важна, най-доброто време за продажба на един офис пакет е заедно с PC-то. Аз чувам все повече и повече обратна връзка от, от ритейла, че те имат следния проблем. Бизнес клиенти си купуват PC-та, връщат се при тях и казват, PC-то, което сте ми продали, няма Excel, няма PowerPoint. И логиката на крайните клиенти е така, аз си купувам скъп компютър или си купувам хубав компютър. Аз искам да имам абсолютно пълен софтуер, за да мога да си работя. За да отида в понеделник в офиса и да започна да си работя с него. Знаете ли кое е интересно? Че никой не обвинява Microsoft за това нещо. Обикновено крайният клиент се връща и казва, вие сте ни продали много кофти компютър. Същата е историята с, с пиратските версии на Windows. Хората, които имат софтуерни проблеми с пиратските версии на Windows, се връщат и казват, този лаптоп не работи. Не казват, Windows не работи. Ние това се опитваме да го комуникираме, опитваме се да го да обучаваме хора, които да го комуникират правилно. Интересното е, че поне в нашия пазар, това, което виждам е компаниите, които имат added value, това, което се казва допълнителната услуга, успяват. И не само в България, това е може би за целия свят. И понякога тази услуга трябва да бъде може би конфликт с клиента до известната. И като казвам конфликт, не казвам да спорите с клиента за това, какво трябва да си купи, а да му кажете, това нещо, което си купуваш, няма да свърши работа. Не си го купувай така, купи си го по друг начин. Страхът тук обикновено е, че това увеличава стойността на продукта, който клиент си купува и той ще откаже и ще отиде си го купи на друго място. Но дългосрочно се вижда, че клиентите, които наистина са получили нещо, което е качествено, което не им се поврежда, не им се дава проблеми, се връщат обикновено за да си купят нещо друго. Третата основна точка за офис е, че той е много добър за кросселинг. Значи всички знаем, че в момента цените падат, да кажем, на компютрите, което означава, че вашите печалби или вашите обороти също падат. Това е опцията. Опцията е това, което наричат кошница. Т.е. да не продавате едно нещо, а да продавате 5 неща заедно с него. И ако на това едно нещо маржа му е 5%, на другите маржа му е повече. Тази програма е тествана, доказана. Големи световни производители я измислиха на практика и са супер успешни с нея. Да не споменавам и нам, предполагам, всички се сещате. Така че това е една огромна част от по-добрата услуга към клиента и увеличава на вашата потребителска кошница, в смисъл това, което клиента купува от вас. Предполагам, че това е нещо, което всички знаете, но мисля се просто да повторя. Има три версии на офис, които са в момента на пазара на България. Тези крайни цени, не ги гледайте, това са ERP-та, които са за цяла Европа. Това нещо, Office Home & Business, е най-успешният, да кажем, пакет на офис за България. Мога да кажа съвсем честно. Причината е Outlook. Обикновено. OneNote също е страхотна програма, по принцип не е особено известна на крайните клиенти. Може би една от най-нерекламираните програми на Microsoft, но е нещо уникално като контент. Принципно, като таргет група, ние сме ги разделили така. Тоест, за home юзери, за крайни клиенти, на home student или office home business, за малък бизнес, малък среден бизнес, всъщност home business and professional. Честно казано, за България бих казал, че този пакет обхваща главно. В смисъл, малки и среден бизнес е наистина. В смисъл, това е най-успешният пакет. Просто съвсем статистически честно. Готвят се по принцип за офис. В момента има промоции, макар че аз много не харесвам тази дума. Има промоции, пак свържете с Азбис, те ще ви кажат какво сме планирали и
какво ще излезе през април като, като активности и като промоции. Мога да кажа, че до края на годината ще има постоянно нещо, което се случва. Т.е. постоянно ще имате или пакетни промоции от типа на някакъв бъндъл, или ще имате намаления, директни ребати, което за първи път, мисля, че от, от години Microsoft си позволява да дава директни ребати на партньорите си, т.е. на вас. И по принцип много рядко го правим това нещо. Тази година ще има такава програма. Принципно предполагам, че всички сте запознати с, с двата типа, да кажем, ритейл продукти на, на офиса. Аз пак бих споменал, че принципно разликата е такава. При общо взето BKC-то, което е картата, е това, което аз бих ви така, посъветвал да се фокусирате върху него. Защото, честно казвам, продава се най-лесно, най-добре се приемат клиентите, има достатъчно видимост в момента и в ритейла, и в онлайн магазините. И сега тук, като втора част от презентацията, исках да, да ви направя една просто много кратко ревю на това на бета-версията Windows 8. Като искам наистина да подчертая дебело, че това е бета-версия. Тоест, това не е продукт, който излязе на пазара, който се очаква да излезе на пазара другия месец, каквото и да е. Това просто по-скоро го приемете като индикация на къде върви Microsoft, каква е логиката за нашите продукти, каква е логиката за развитието и евентуално каква е логиката на хардуерния пазар. Аз мисля, че при презентациите, които видяхте последните два дни, думата Ultrabook се споменава няколко пъти. Мен ми казаха в миналия месец в нашата централа нещо много, което много очуди, че в щатите се очаква процента на Ultrabooks продажбата да е около 40% от тоталния пазар на PC-та в щатите. 40% до края на тази година. И България няма да е 40%, аз мога да ви кажа от сега, но се очаква да има много сериозен успех това нещо. Това са PC-та, които интересното е, че както и Intel, както и хардуерните вендори, така и ние, сме инвестирали огромни, огромни, огромни ресурси. Аз мисля, че имаше нещо в порядка на 380 девелопърски компании, които работеха единствено заедно с Intel, за да направят, за да оптимизират хардуерната спецификация. Виждате, време за стартъп по-малко от 7 секунди. Аз скоро гледах на PC, което го направи за 4,6 с Windows 8 на него. Тоест съвсем друго ниво на, на хардуер. Windows 8. Какво трябва да знаем за него? Значи, основните неща е, че визията е абсолютно нова. Но това не означава, че това е таблетна операционна система, както каза вашия колега. Тя е направена с две версии. Едната е за тачскрин, а другата е за мишка и клавиатура. Аз ще ви покажа, чакайте само, ще трябва да си включа. Василя, как се включва от тук? Само на секунда. И ще ви показвам едно клипче на това на моя лаптоп. Може би накрая ще ви покажа. Значи, идеята е така. Операционна система, която едно работи с облака постоянно, нов Internet Explorer 10, който е изключително по-добрен от това, което смисъл последната версия. Изключително по-добрени параметри на работа на всяко една хардуерна платформа. Говорим за таблет, лаптоп, десктоп и телефон. Основното смисъл, основният меседж, който ние се опитваме да дадем, е, че това е общо взето всичко, което е Windows 7, но подобрено и наистина вкарано в стандартите, които се очакват за, може би, следващите 5 години, 10 години, нещо в този сорт. И това общо взето покрива абсолютно всички стандарти, които крайните клиенти очакват от техния хардуер.
Интересна функция е това, че в сегашният смисъл Windows 8 ще бъде много по-отворена операционна система. Тоест, апликейшените, които могат да се ползват, са отворени за работа от всички хора, които се занимават с писане на апликейшени за Apple, за BlackBerry, за каквото и да е. Тоест, това не е затворена система вече. Между другото, това ще бъде много такъв важен момент. Аз не знам колко да влизам в него, защото все още не е официално релизнат, но там ще има възможности и за вас, за бизнес. Тоест, голяма част от тези неща ще минават през вас като процес. Изключително важен момент, аз ще да го пропусна, е SkyDrive. Практически това прави операционната система, както казах, тя е постоянно вързана с облака, но това е операционна система с пълна независимост на вашите данни. Т.е. вие може да сте навсякъде и може да си ползвате файловете, снимките, клиповете, мейла и каквото и да е, и да ги използвате, да ги връзвате едно към друго. Просто, също така може да дадат достъп и на други хора, които могат да правят също, т.е. могат да свалят клипове, файлове, снимки и така нататък от вашия SkyDrive. Не знам някой дали е работил с SkyDrive. Предполагам, че сте. Той за Windows 7 има такова нещо. Добре. Както казах, ще бъде Cloud Connected. Ние в момента инвестираме адски много ресурси, да кажем, в всички приложения, които са свързани с облака. Там е и Office 365, за който, за съжаление, мога да ви дам все още release date, макар че просто от вас предполагам, че се питат. Но това е една от функциите, която ние смятаме, че просто ще направи работата на крайните клиенти абсолютно различна от това, от всяка една друга операционна система в момента. Windows Store, предполагам, че сте чували за него. Това е място, където могат да се купуват apps. Той в момента работи за телефони. Сега вече ще работи и за PC-та. Надяваме се, понеже до сега България не беше една от дестинациите, т.е. на държавите, които беше включена в Apple Store, това в App Store. Сега в момента има развитие, т.е. очакваме всеки момент това да се случи. И разбира се, новия Internet Explorer 10, който все още не мога да ви покажа, съжаление. Но това, което виждаме от него е, че е изключително по-интуитивен за работа, изключително бърз, изключително лесен. Общо взето подобрение на една вече съществуваща много добра програма, би казал. Значи, мен ми се искаше да ви пусна едно клипче, не знам дали сте гледали по принцип релиса на консюмерската версия на Windows 8, просто да видите как се работи с него. Има ли възможност просто да си взема лаптопа и да покажа? Значи, извинявай. Едно от основните послания за Windows 8 е, че той работи на всички девайси. И това е нещо, което поне за нас ще променим гледна точка на крайните клиенти по отношение на какво е това операционна система. Имайте предвид, че това означава, че един клиент, независимо дали е бизнес или е обикновен, т.е. е консюмер, може да използва също операционна система на телефона си, на таблета си, на лаптопа си. Това иска да ви опусна, защото ваши колеги правилно забеляза, че дизайнът е различен, т.е. как се работи с мишка и клавиатура.
Така че, както виждате, може да се каже, че то ще бъде 2 в 1. Тоест всичките функционалности на Windows 7 плюс новите функционалности, като пренасянето на информация, изпращането към други, към други локации е адски лесно, просто и супер интуитивно направено. Но това не означава, че ще има някакво объркане в крайните клиенти за това как се работи с него и ще трябва някакво допълнително обучение. Искам да си взема. И както ви казах, едно от нещата, които не бих си тук повторил няколко пъти, е, че това е операционна система, която ще покрие абсолютно всички девайси. Ние виждаме страхотно развитие в смартфоните, виждаме страхотно развитие в таблетите. За съжаление, българския пазар в момента почти няма таблети, които са базирани на Windows. Чакат се такива модели, но от гледна точка на един потребител, една операционна система в работата, в офиса за забавление и така нататък е нещо, което е изключително привлекателно. И това е от мен по отношение на Windows 8. Много бих искал да чуя, както казах в началото, ваши коментари, ваши очаквания към Microsoft, неща, които бихте искали да видите, неща, които ви притесняват в момента или което нямате яснота. Най-общо, къде ни може да помогнем на вашия бизнес, според от вашата една точка. Относно сапорта. Ами, сапорта на? На операционната система на дежурния телефон. Ние имаме по принцип кол-център, който се занимава с това нещо. Аз не разбрах, в смисъл, имате, не сте доволни от работата им, или искате да има повече сапорт? Буквално не сме доволни. Буквално и колегите не са доволни. Тоест, не получаваме информацията, която нас не трябва. Ние като дилъри трябва да получим адекватно този софтуер, примерно този продукт Key струва толкова, а други струва толкова. Защо? Къде е разликата? Никъде не е описано. Ясно. Това е хубав въпрос. Аз не мога да говоря така веднага. Ще проверя по принцип. Принципно хората, които са в нашия кол-център, са минали така едно доста основно обучение по отношение на продуктите, по отношение на сапорта за тези продукти. Могат да бъдат малко, може би няма да говорят за цени, защото това е едно от условията, че цените към вас идват от вашите дистрибутори, цените към крайните клиенти идват от вас. И това не е нещо, което ние може да променим. Но мислята ми е, че ще погледнем този случай, ако наистина е така. Имате ли други, някои от вас, които са имат подобни проблеми с support center? Добре, ще го проверим това. Това по принцип е предсъдно. Нещо друго, нещо, което бихте искали ние да направим за вас, нещо, което ви трябва, материали, обучение. Доколкото виждам, няма особени въпроси. И добре. Благодаря много тогава за времето и за това, че останахте. Надявам се да ви било интересно. Аз ще бъда в лобито, т.е. ако някому хрумне някакъв допълнителен въпрос или искате просто моите данни или каквото и да е, заповядайте, се радвам да се запознаем. Благодаря.